Чували сте за Читиньова могила? Доскоро дори аз не бях чувал за нея, но може би ви е позната повече като могилата до село Старосел. Здравейте! Аз съм Пламен, а това е каналът ми Пламен Страйва Влог. Тук е мястото, където ще можете да видите красива България, показана през обектива на нашите камери. Ако все още не сте се абонирали за канала, може да го направите от бутона долу, като непременно чукнете и камбанката, за да получавате известия. Също така ни последвайте и във Facebook, където ще можете да видите снимки от преходите, които правим. Също така и да разберете коя ще бъде следващата дестинация, която ще снимаме. В този прекрасен облачен ден се разходихме до Старосел, за да ви покажем една тракийска гробница от 3-4 век преди Христа, която е известна с това, че е най-голямата гробница въобще в България. Останете с нас, за да разберете малко повече подробности за нея по-късно във видеото. Гробницата под Читиньова могила край село Старосел е най-голямата подобна структура в Тракия региона. Построена е в средата на 4 век преди Христа за тракийски владетел, вероятно от семейството на Котис I. Тя е част заедно с други гробници в околностите от могилен некропол, разположен в южните склонове на Средна гора. Разкопана е през 2000-та година от професор Георги Китов, който счита Читиньова могила за култов комплекс. Паметникът е отворен за посетители и е сред 100-те национални туристически обекта. Най-високата част има съвсем мънички прилепи. Тълна се качвам там да чистим, защото всеки ден. Изгледа ми късмет, а предния ден па бяха миньорите. Ама те они опитни. Слушат човека нещо сип. Те не били вика това бомба с захъсника. Какво ще стане? Ще пърне, как пърне? Ама те опитни. Миньорите те знаят. И пърна. Кошки ги рисуваха, снимаха там, като три дели му се вика. Да. Бе намерили камените, нищо не мога намерили, защото между камените трябва разстоянието да не по-голямо от 2 мм. Защото те затискат. После другите отгоре пак затискат. Ей, ще падне. Има някаква формула за смятане. Питал съм математици, до сега само нито един ми не е обяснил, само един път. Един от София беше, той беше аз го помня с Китов. И е каза тази формула, защото сега да влизаме вътре, нали, самият ъгъл на всеки камък е различен. Mm-hmm. Има ъгъл, но има и подкупово леко. Да. И то каза формулата как е, за да се получи, за да могат всичките камъни после като ги наредиш, да дойде точно. Ама аз съм върнах малко на стане, дойде да дей не може да чува. Нещо запитал математици, всичко мълче нищо не казва. Извиваза чело. Извива се чело. Само че вътре е и такова. И завива. Ева, всяко едно има извивка. И сега, ем под купон се казва така, ем чело, ем и извивката. И виж, че са различни камъните. Един той беше най-възрастен. И от един вика, а те вика може да се сбъркали. Това дето го гледаш и вика, не. Къде ще тая наша? Къде ще намеря? И едно трябва да беше студент. Тръгна и се оказа, че жалона, където жалона го слагат, те са чукнали с глито. И точно там, където попада жалона. А, така е, оттава не усещи много милиметър. Ама го намерва. Оле, къде не е, къде ще тая наша? Запознал само аз съм. Той отиваше там и казваше, а тук разпопаем, може би ще има нещо, което да по-старо това. Не знам дали може да се види от камерата. Ето тук, фугите между каменните блокове са брутално малки. Направо не знам, не е възможно да прекараш браснач през тази фуга.
и въобще как са издялани, си е направил като форма, като размер, големина, фрезенки, колони, форми. Просто е... Това са го правили хора преди повече от, може би, 3000 години. Чухте какво каза човек, той е бил на разкопките, когато са едва ли геодезисти. До милиметър е било с точност всичко, до милиметър. Направите сметка каква точност са имали тези хора. Тук се вижда където е била и пантата на вратата. Има някакви зъбчета тук, не знам защо точно са били. Аз съм направо изумен, бездумен, не знам какво да кажа. Тук ставаме свидетели. Всеки втория ред, има... втория ред на цялата крепина е бихелен с такива. Само едно място се вижда. На всеки втори ред казва човека, че има сложени такива метални клинове, които да поддържат скоби. Метални скоби, които да поддържат стената. Само погледнете за каква технология става въпрос. Ето това тук е 700 кг-овата врата, която е затваряла гробната камера. А на този постамент от двата края са стояли два лъва с реални размери, от които за съжаление са останали само лапите. От размера на лапите се съди, че това са били с реален размер, но от, навярно от иманярски набези не е останало нищо освен лапите, които разбрахме, че са в музей в София. Той каза, че така. Най-после съм удовлетворен. И най-после гърците признаха траките. Такива де са работили по Хърсе, па до тук, па работодател, па го води. Като влед вътре и излез съм, че си бил с шамари. Средите, навъсени. Разбираме сега, че тук е било любимото място на професор Китов, водещи археологическите разкопки тук в района. Според него на това място тук е възможно да се намерят и находки, които са много по-стари от тези в гробницата. Тук зад нас се вижда къде са съхранявали виното си или къде са го правили, именно в тези винарни вани. Седнахме на пейките под сянката на дебелия дъб, за да направим кратък обзор на посещението ни в гробницата. Голяма част от информацията, която получихме, е разбрахме от служител на гробницата, който беше изключително любезен да ни разкаже доста от тайните на обекта. Приключението ни продължава към могила Хоризонт, затова останете с нас до края на това видео, за да разберете какво има и там. Тук влизаме в двора на храма, който виждаме, че е много добре уреден. Красив поддържан райгаз, фетенца, градинки, има човек, който го стопанисва. А самата могила е буквално на метри от паркинга. Под ръководството на доктор Георги Китов е бил открит уникален тракийски храм с колонада от 5-4 век преди Христа. Провълганото помещение бива засипано, а отпред остава видима част от колонадата с 6 лицеви и по две странични колони в ранен дорийски стил. След като сте вече в района, може да се разходите до Кози Грамади, тракийски комплекс, който е в района, до връх Богдан, най-високия връх в Средна гора, до Момини камъни или просто да се направите една готина разходка в парка на град Хисаряк. Аз съм изключително приятно изненадан и позитивно зареден от тези няколко локации, които посетихме днес. Пътя до тях е изключително лесен и си струва да си посети, ако сте в района. Затова непременно го направете. Чао и до следващия път!